Мили ученици, днес нашият урок ще бъде по-различен, защото имаме специални гости. Госпожа Илияна Петрова, старши експерт за обучението в начален етап, госпожа Ваня Апостолова, старши експерт по обществени науки, гражданско образование и религия при регионално управление на образованието град Пазарджик. Госпожа Галина Тишкова, директор на Средно училище Христо Ботев, заместник директори и много учители. Ученици, всички обичаме празниците, нали? Да! Хайде сега да си припомним кои важни зимни празници празнуваме през месец декември. Това ще направим с една игра. Разгледайте книгите и познайте кой е първият празник. Селена? Първият празник е Бъдни вечер. Него го празнуваме на 24 декември. Правилно. Кой е вторият празник, Цвети? Вторият празник е Рождество Христово и него го празнуваме 25 декември. А кой е последният празник, Васко? Последният празник е Нова година. Него го празнуваме 1 януари. Точно така, важните празници. Това са Бъдни вечер и Рождество Христово. Ученици, миналия час учихме урок за Бъдни вечер. Всички знаете как в тази топла, уютна семейна вечер се събираме вкъщи, подреждаме на масата постни ястия, питка с паричка, боб, сърми, ушак и други вкусни гости. Искате ли сега да си припомним с помощта на нашите ученици всички тези традиции? Заповядайте, деца, да сте
на 25 декември е най-светлият и радостен празник през зимата – Рождество Христово. Ние с вас сме учили за този празник в първи клас. Сега ще допълним и ще обогатим вашите знания. Искате ли сега да се върнем назад в времето преди 2024 години в една далечна страна Палестина и да видим какво точно се е случило? Ще ви пусна едно филмче. Искам да гледате внимателно, да проследите какви са събитията и кои са героите в тази библейска история. Всяка година идва при нас зима и всяка година тя ни носи празник. Празник на веселие, елхи и подаръци, сняг и чистота. Празникът на Рождество. Това се случило преди около 2000 години. Страшни събития се случвали по земята. Силните римски войски покорили много страни, сред тях била и юдейската земя. И решил римският император да разбере колко са неговите поданици. Затова заповядал да се направи преброяване на населението и наредил на всеки да отиде в града, откъдето е родът му. Отправили се към своя роден град Витлеем и праведния Йосиф със света Дева Мария. Много народ се събрал тогава и уморените пътници никъде не могли да намерят подслон. Накрая те се приютили в пещера, където пастирите прибирали овцете. Настъпила нощта. На небето светели звезди, наоколо царяла тишина. В това време света Дева Мария родила младенец. Никой не знаел за това, сякаш цялата земя била обзета от дълбок сън и само овчарите стоели будни. Изведнъж засияла ярка светлина. Те много се оплашили и видели лъчезарен ангел. Не бойте се! Ето, благовести ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Днес ни се роди Спасител, който е Христос Господ. И ето ви знак, ще намерите младенец, повит в пелени и лежащ в ясли. В този миг се явили многочислени небесни воинства, които славили Господа. Ангелите се върнали на небето, а овчарите бързо се отправили към Витлеем. Наоколо отново станало тъмно. Тогава на изток засияла голяма ярка звезда. Първия видели персийските мъдреци влъхви. Те проучели в пророческите книги, че трябвало да се роди Спасител на света и виждайки на небето новата звезда, разбрали, че древното предсказание се сбъдва. И решили да тръгнат след нея. Звездата като жива се движала по небето, показвайки им пътя. И ги довела във Витлеем. И спряла на мястото, където бил младенецът Христос. Зарадвани влъхвите влезли в дома, паднали пред младенеца на колене и му се поклонили, а после му принесли в дар
скъпоценни съкровища – злато, Ливан и Смирна. Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мира весь свет разума, в небо звездам служащий, звездою чахося, Тебе кланяйтесь, солнцу правды, и Тебе видеть из высоты востока, Господи, слава Тебе. И така, деца, хареса ли ви филмчето? За мен за малко ми се прииска да завали сняг. Сигурно за вас, нали? Така, сега да видим какво сте разбрали и запомнили от тази чудесна история. Аз ще задавам въпроси и всяко дете, което отговори правилно на мой въпрос, ще получи правото да излезе и да залепи съответната фигурка на този макет. За ваше улеснение тук е нареден образец на този макет. И така, започваме ли с въпросите? Какво събитие празнуваме на Рождество Христово? Кой се е родил? Селена? Христос се е родил и младенецът Исус Христос. Добре, заповядайте за фигурката на младенеца. И така, втория въпрос, как се казва майката на младенеца Христос? Никол? Майката на младенеца Христос се казва Мария. Света Дева, Мария, благодаря ти, заповядайте за фигурката. Следващия въпрос е, как се казва мъжът на Света Дева Мария, Александра? Мъжът на Света Дева Мария се казва Йосиф. Добре. Кои първи научили Христа, че се е родил Спасителя на земята? Аз. Първи научили Христа, че се е родил Спасителя на овчарите. Добре, заповядайте да поставиш овчарите. Кой се е явил и съобщил на овчарите тази блага вест? Дани? Явил се един ангел. Право, заповядайте да поставиш ангелчето. Какво изброява деца на небето с тази необикновена атмосфера? На небето избрял обикновената красота. Добре, постави звездичката на звезда. И така, кои видели тази звезда, тръгнали на дълъг път, за да занесат скъпоценни дарове на родилия се младенец? Кой не е взимал участие? Даниел? Изцели звездата мъдреците. Добре, вие на мъдреците. Браво, деца! Доволна съм. Подредихте правилно макета на Рождество Христово. А сега да се върнем към българските традиции, свързани с този празник. Тази чудна рождественска нощ всяко семейство стои будно и чака скъпи гости. Кои са те? Селека? Такива гости са коледари. Защо така? Защо ги чакаме? Васко? Чакат всяко семейство да коледарите, за да ги благослови. За да ги благослови. Точно така. И сега, правилно говорите, ще ви запозная с обичая за коледуване. Искам внимателно да гледате снимките, да запомните какви са действията на коледарите, как са облечени, защото това ще ви е необходимо за работата ви по екипи. Обичаят коледуване се извършва от полунощ на изгрев слънце на Рождество Христово. Той започва още с подготовката от Игнатовете на 20 декември. Коледарите символизират овчарите, които раздавали вестта за раждането на Исус Христос. В коледуването участвали млади мъже на възраст за женене. Формирали се групи от коледари,
подготвили, като учили коледарски песни и благопожелания. Коледарите са облечени празни. Хайде сега някой да ни помогне да опишем облеклото на коледарите. Криса. Коледарите са облечени с юмало, носия, чанта и Как я наричаме тази чанта? Как беше, Алекс? нарича се това. Логично. И какво поддържа? И много държат гега. Гега държа. Така. А на главите си какво има? Дария? Калмаци, които са украсени с кукълки. Точно така. Имат кукълки и китка, шемшир или дръждян, за да бъдат здрави. Коледарите обикалят къщите и пеят песни и изричат благопожелания за всеки от семейството. От най-малките до най-голямите. За животните, за нивите, за всички, да им даде Бог здраве, плодородие и дълголетие. Стопанката задължително ги дарява с вид привид трава и с паричка, плодове, орехи, брашно, който каквото имал в къщи. Поледуването завършва с обощение. Продуктите, които оставали, се дарявали на бедните хора или се продавали и паричките се дарявали на църквата, училището или читалището. Българският народ е създал много народни песни. Едни от тях са песни за поледуване. В тях се използват думи и изрази, които днес почти не ги използваме и не ги знаем какво означава. Едни от тези песни са коледари и нима чакат коледари. Вие вече сте разделени на 4 екипи. Всеки екип от вас ще има някаква задача, която трябва да изпълни, свързана с коледуването. Екип звезди. Вашата задача е да изработите коледарче, да го осветите и украсите пожелания. Екип ангел. Вашата задача знаете народната песен на младшата коледари и да отговорите на поставените въпроси. Мъдреци. Вие имате думички на вашата маса. Но трябва да подберете, подредите и залепите на звездата само тези, които се отнасят за обичаят коледуване. Вие имате задача да се запознаете с резултат коледари, да подредите благопожеланията, които са разбъркани на вашите масички, ето обичаят коледуване, да изпълните резултат тази зимна година. Имате 4 минути за работа. Гали стопъл глас сърцата в нощ студена блага вест. С милост Бог дари земята и с неизразима чест. Рождество, Рождество, днес Христос роди се. Рождество, Рождество, Божи Син яви се. Рождество, Рождество, днес Христос роди се. Рождество, Рождество, Божи Син яви се. Мир и вяра ни донесе през светия младенец и любов с надежда сплете в спасителен венец. Рождество, Рождество, днес Христос роди се. Рождество, Рождество, Божи Син яви се.
Нашата задача беше да изработим коледарча в хартия. Отсветихме му ямбурка, украсихме му кълпака с пусанки и му направихме кипка. И го залепихме пред наступани на къщата, за да ги благослови. Благодаря. Ще се справите деца? Ангели? Нашата задача беше да прочетем българската народна песен "Нима чака коледари" и да отговорим на въпросите. Нима чака коледари, изгряло е ясно слънце, в момини равни сбори. То не било ясно слънце, най-не било малка луна. Бориме те стори реди, надява се малка мома да й дойдат добри гости коледари. Те минават, към момини не подляват, но малко и на прозорче, както стои, му говори. Те внимават коледари, те минават, към момини не подляват. Какво е за мен малката мома, ясно слънце? Кого ще посрещне малката мома, коледари? Какво прави малката мома? Открийте и пускате в текста, които са отговор на въпроса. Говорим, те стори реди. Защо момата е недоволна? Добавете с текста на песента. Надява се малка мома да й дойдат долни гости, коледари. Те минават към момини не подляват. Благодаря. Здрави много отлично. Младенци, заповядайте да представите вашата работа. Нашето задача беше да избрахме коледарски песни, пожелания и плаща. Тези думи са свързани с обичая за коледуване. Нашата задача беше да прочетем народната песен "Коледари" и да подредим разбърканите пожелания и да пресъздадем обичая коледуване. Стани миле, господине, дори и посрещнини, добри сте ти гости, добри гости коледари. Ой, Коледо, мой Коледо, роди ми се Боже чедо, наступани къща здрава на
събитие е толкова важно за всички хора по света, че е било взето решение годината на Христовото раждане да стане първа отново летодоведе. Затова сега е коя година деца? Божият син Исус Христос е слязъл на земята, за да ни донесе любов и спасение. Бъдете все така любознателни и добри. Остава ни една последна задача – домашна работа. Вие и вашите родители в къщи изработете още изделия и картички за Рождество Христово, за да участвате в благотворителния пазар на нашето училище. И не забравяйте, на Коледа стане пазар. Честито Рождество Христово, деца! Добре сте ми дошли. Много ми се радвам и затова съм се готвил на всеки вас пълно малко подаръче. А знаете ли откъде идва този красив обичай? Дарявате дарове на Рождество Христово. Кой иска? Повярвайте, кажи. Идва този обичай от мъдреците, които са подарили на Исус Христос. Знаете ли какви са даровете, които са подарили на мъдреците? Злато, Сложни думи да научим днес. злато, ливак и смирна. Точно така. За до година ще ви обясня защо са подарили злато, и ливан и смирна. Право на вас, Бог да ви благослови, вас и вашите учители, които включат на добри неща. А послушни ли сте вкъщи? Да! А в училище? Да! Правда. Сега всеки от вас да получи по един подарък от мене, заповядайте. Всички имат подарък.
Заредихте ни седмица напред и ни подсказахте какво наближава, заредихте ни с положителна енергия, с доброта, с усмивки, с щастие. Благодаря ви за това. Много знаете, много можете, вярвайте в себе си, бъдете добри, помагайте си, както кой е казал Исус, нали? Един от символите на Коледа, знаете ли кой? Коледната звезда, и аз ви провокирам да прочетете защо е един от символите. И ви подсказвам малко в едно върче, не знаем как се нарича, вие ще откриете. Защото в такива Исус Христос. Тя може на прихода на Христос, но е било късно и повярвало, оставайки чудо, защото знаем, че кой върши кръвостта и това. Христос, Бога, Коледната звезда се съживява и придобива този червен цвят, който е символ на Христос. Според вас, какво е? Всеки може да има различно нещо. И може да символ на раждането на Исус. Може, да. И за самата Вифлеемска звезда. Точно, може би това, но не представяйте да бъдете добри и да вярвате в чудеса. Господ го показва всеки ден. Аз вярвам в това, вярвам в вас, вярвам в добрината и надявам се, че и вие така ще продължите този дух, с този хъст, който ви показвате и ни заредихте. Благодарим на невероятния тандем, който ни представи този празник. Госпожа Сестринска, заповядайте. Това щастие, което преживяхме днес, тази радост, тази наслада е благодарение на умелото ръководство. Благодарим ви. Благодарим от сърце. Колегите знаят, че това не е
пъти по време на учебната година госпожа Волкова ще потвърди. Това е традиция, която продължава и ще продължи в това прекрасно училище с този невероятен екип. Благодаря ви и с тези прекрасни слънца, които имат. Невероятни госпожо Волкова, заключение. Прекрасни са. Приятели и винарете, защото вие днес ми направихте един приятелски дар, като напълнихме моето сърце и моята душа. Нека светлината на